Извинявай. Исках само да ти честитя новата година. Нова година ли? Да, Бе, извинявай. не се страхувай, аз съм. Извинявай, че нахълтах. Празниците не ги обичам никак. По празници ми да се гръмна. Този стол хич не е удобен. Ама хич. Това не е тютюн, не се притеснявай. Това е трева, искаш ли? Не. Включих ти печката. Защото всичко може, ама човек не бива да стои на студено. Тук е ужасен студ. Как го тръпиш? Свиква се. Искаш да ти разкажа една приказка за студеното? Да. Имало едно време една коза, която си нямала топло. Ходила тя из гората и непрестанно връщяла. Нямам си топло, нямам си топло. И срещна вълка и я скастрил. Стига си връщяла, стига си се оплаквала. Мисли позитивно. Нямаш топло, но имаш студено. Всеки трябва да цени това, което има и да не ламти за това, което няма. Не щеш ли след този разговор на козата и поолекнало? Не, пак е било студено. Обаче тя вече мислила позитивно. Не връщала нямам, а връщала имам. И така се почувствала доста по-добре. Подскачала си тя из гората, връщала си, имам студено, докато накрая не пукнала от студ. Даже вълкът, който точно това целял, не можал да изяде студеното и трупче. Благодаря за компанията.